Колеги, приятели, на 3 и 4 юни, събота неделя, в Софтуни ще се проведе за втори път технологичния фестивал и състезание Софтуни Техфест. Елате да състезавате, да покажете какво можете, да покажете ваши проекти и разработки, с които да впечатлите журито и да спечелите награди. Категориите са няколко. Web и софтуерна разработка за големи, над 18 години. Web и софтуерна разработка за по-малки, под 18 години, където може да разработите web приложение или софтуерно приложение, десктоп апликация или мобилно приложение на тема, която ви сами избирате. Може да участвате в уебсайтове, където може да направите ваш собствен сайт, да кажем, може да е на WordPress или на някоя готова платформа, или пък да разработите сами платформа за сайтове, но там важно е да има хубаво съдържание и да има полезност на този сайт. Другата категория е дизайн и мултимедия, в която може да сте много креативни, да разработите филмче или пък дизайн на някакво приложение или на някакъв сайт, може да е веб, може да е графичен дизайн, може да е някаква дизайн концепция или някакво мултимедийно достижение, над което работите. И новата категория тази година е роботика. Може да разработите собствен робот, както хардуерно, инженерно, да разработите цялата концепция и хардуера, както и, разбира се, софтуерно, да реализирате готин алгоритъм или да направите нещо интересно с любителска роботика. Може да ползвате или Lego, или някакви други ваши платформи, може самия си измайсторите и изглобите. Сега кой може да участва? Ами може да участва всеки. Това са ученици, студенти, работещи, смесени екипи. Всъщност може да работите екипно, са от 2 до 5 души, а може и самостоятелно човек отбор да се направите. Като ще се борите за големи награди, наградите са на стойност близо 10 000 лева, вторите места получават парични награди, кеш, ще получите много стипендии за обучение безплатно в Софтуни и, разбира се, кариерен старт и възможност за стажове и една прекрасна лятна работа от нашите партньори фирми. Така че елате и покажете какво можете и ви подтрупайте опит, дори да не можете много, елате да натрупате опит, за да сте по-добри до година. Как става записването? Ами измислите проект в някои от тези категории, нещо, което сте правили или възнамерявате да направите или сте планирали. И до 24 май пращате кратко описание на идеята или дори може да има демонстрация, скриншоти от вашия проект и започвате работа. Съответно, журито ще оцени най-добрите за финала, надяваме се, че ще бъдете сред тях. И те ще бъдат класирани за да продължат работа си тук на място. А на 3-4 юни идвате тук с отбора на място и работите върху довършване на проекта или правите проекта от нулата, ако е по-малък и не сте започнали. Т.е. може да го играете стил хакатон или стил дългомесечна разработка плюс защита. Но важното е да покажете нещо готино пред журито и да се подготвите за една впечатляваща защита, защото от нея зависи дали ще бъдете наградени. Запишете се сега за TechFest. TechFest Softuni.bg.